Здравейте, приятели! Вие сте с Скритата истина. Днес е 7 ноември 2014 година и днес ще поговорим за масонството като цяло, масонството, историята на масонството и масонството в българската политика. Значи ще кажа и моето лично мнение по въпроса. Според мен масонството е започнало и е измислено с едни много благородни цели към човечеството като цяло и към Земята. А, Това е едно братство, което пази тайни още от векове и то тайни, които много малко хора по света знаят. То се разпределя така, значи има нещо като два ръкава. От едната страна са 33 степени на знание, от другата страна са по-малко и това е тази страна, за нея по-малко знам как изобщо се случват нещата, но сега ще поговорим малко за а, тази страна и степените на знания и първите три. Значи повечето масони не минават трета степен. Първите три степени се наричат чираци и в тях се приемат главно бизнесмени и се използват за връзките им за пари, политика и така нататък. И за бизнес връзките им естествено. И повечето хора не минават този праг на трета степен на знания. И въобще, значи масонството така е разпределено, че примерно трето ниво масон въобще няма идея какво знае, какви знания има четвърто ниво. И така по-нататък, четвърто ниво, примерно, няма идея какво знае седмо ниво и така нататък догоре. Над 30 ниво масони са единици по света и знаят неща, които сега бегло ще засегнем и ще поговорим за това аз какво знам. Сега да се върнем обаче само на масоните в българската политика за кратко и после ще се върнем пак на тази картинка и ще дообясня моето мнение по въпроса. Значи попаднах ето на тази статия, която ще коментирам за кратко сега. Румен Ралчев, това е един от известните български масони, който е 33-то ниво. И той каза така: в новия парламент има около 30 масони и няколко тамплиера. Значи цялата статия я прочетах и е доста интересна, но ми е странно как толкова неща вече са публични за това уж тайно братство. Така искам да прочета тук за Илия Павлов. Илия Павлов, малко хора знаят, че е бил 33-то ниво масон. Ето, значи въпросът е: знам, че Илия Павлов като масон 33-та степен е имал задълбочени интереси към езотериката. Да, много се занимаваше, имаше достъп до литература в САЩ, която още не беше дошла в България. Там в централния масонски храм в Вашингтон има огромна библиотека, където той работеше. Значи, тук ми направи това много голямо впечатление. Да, много се занимаваше, имаше достъп до литература в САЩ, която още не беше дошла в България. Значи масонството е няколко века братство и не би трябвало информация, която има там, да я няма тук. В смисъл, освен нещо, ако не се е променило. Точно моята гледна точка, това изказване леко я подкрепя, че според мен се е променило изцяло облика на масонството и сега ще поговорим и за това, само да ви прочета този отказ. Значи там в централния масонски храм в Вашингтон има огромна библиотека, ето той работеше. За много кратко време стана доста компетентен. Ако си масон, нямаш пречка да влезеш в общата библиотека. За да получиш достъп до затворената секция, трябва да си масон от определена степен нагоре, за да имаш компетентността да разгледаш тези документи. Илия Павлов извървя своя път като чирак, алфа и майстор. Беше приет в Русенската ложа, след което се прехвърля в София и беше член на съюзна ложа Светлината на Траките. Има едно разбиране, че след като е бил ръководител на мултигруп, той трябва да е бил и шеф в масонство. Това не е така.
През 2001 година при създаването на Върховния съвет, Шотонския ритуал, Петър Калпакчиев беше избран за суверен велик командър. Аз бях избран за лейтенант гранд командър. Това е втората длъжност в иерархията, а Илия Павлов беше избран за външен министър. Тогава 11-те членове на Върховния съвет получихме 33-та степен. Най-висока степен в Виченца, Италия, в американската база на НАТО. Виждате ли връзката веднага се прави с политиката, масонството и политиката? Използват бази на НАТО, за да се награждават с медали и степени в масонството. Така че с Илия Павлов получихме едновременно от най-високата 33-та степен в масонството. Известно е, че Павлов живееше продължително време в Щатите, а там е разположена централата на шотландския ритуал. Масонството е езотерично общество. Една част от неговата философия е езотериката. Тя не се изучава, тя трябва да я преживееш. Няма учебник по езотерика, това е духовността. Значи аз доста съм проучвал този въпрос с масонството и съм съгласен с доста от нещата, но пак казвам, в днешно време масонството се е превърнало единствено и е пълно с жадни за власт и пари хора, особено на първите 3 нива. И сега ще разгледаме обаче какъв е богът на масоните. Това е най-интересният въпрос, защото този Румен Ралчев на много интервюта се явява, но нито един интервюращ не го пита простия въпрос: кой е богът на масоните? Защото Албърт Пайк, значи това е 33-то ниво масон, казва и подчертава в една от неговите книги Morals and Dogma. Той казва така: това е истинската и чиста философска религия да се вярва в Луцифер. Значи Луцифер е The Lightbringer, носителя на светлината, и той е богът на масоните, или поне днешните масони. Нямам представа дали този бог се е сменил или дали масонството е създадено да вярва още от самото му начало в този бог, или просто след като е било инфилтрирано от такива хора. Той нищо чудно, след като пише тази Moral and Dogma, която се превръща нещо като Библията на масонството. И след това се почват различни масонски ложи да се отцепват. Нищо чудно това да е била причината, защото много масонски ложи са били сатанизирани. Всички ние, заемащи високи степени, трябва да съхраним масонската религия в светлината на луциферианската доктрина. Това е много важно и пак ще се върнем. Аз ще оставя линкове за тази статия и за предишната, всеки, който му е интересно да си прочете. Аз ще прочета малка част от нея. Значи Албърт Пайк е един от най-върлите сатанисти на планетата за всички времена. През 1871 година Албърт Пайк издава книгата Moral and Dogma, която до ден днешен е библията на световното и особено американското масонство. В тази книга Албърт Пайк пише: всички ние, заемащи високи степени, трябва да съхраним масонската религия в светлината на луциферианската доктрина. Значи след 30-то ниво масони знаят, че това е техния бог. Не съм сигурен от 4-то до 30-то как са нещата и какви степени на знания получават. Те са най-различни и, както вече казах, различните нива на знания. Примерно 4-то ниво няма никаква идея какво знае 5-то ниво и така нататък нагоре. Това е организация с тайни ритуали, които членове не е позволено да издават, и за тази забрана полагат клетва. Клетвата обикновено представлява нещо, което правят доста срамно, може би така да се каже, и което по този начин те така използват това като застраховка, че ако един масон наруши своята клетва към неговите братя, така те могат да използват това нещо. Управляващото тяло на организацията обикновено стои в тайна, винаги е скрит и никой не знае кой е великия майстор, докато общото членство е открито.
Много учени, включително историци, изследват и двете страни на фримасонството. Едната полуоткритата и другата скритата, която дава силно разрушително отражение върху историята и го квалифицира като едно от най-подлите, отвратителни и вредни сатанински движения. В свое писмо до 23-те Върховни световни съвета от 1889 Албърт Пайк ги инструктира и направлява към дейност така. Ние се прекланяме пред Бог, но това е Богът, пред който благоговеем без суеверие. И всички нас от най-високите степени масонската религия трябва да бъде просветлена, да е поддържана в нас от чистотата на луциферианската доктрина. Да, Луцифер е единствения истинския Бог. За съжаление, Адонис също е Бог, но според неизменения и вечен закон няма светлина без сянка, няма красота без грозота, няма бяло без черно. Истинската и чиста философска религия е вярата в Луцифер. Луцифер, богът на светлината и богът на боговете, се бори за човечеството срещу Адонис, богът на тъмнината и злото. Значи няма нищо скрито, те открито го заявяват и може би нарочно го заявяват, че техният бог е Луцифер, но това, както виждате, не се запитва от журналистите като цяло, а това е един много прост въпрос, който трябва да се задава на всеки един така гордеещ се масон в днешно време, защото, нека си говорим честно, хора с толкова пари и власт, ако искат да променят света в положителна посока, винаги могат да го направят, но не го правят и си има причина за това. И сега нека се върнем на това, на тази картинка. Значи, както казах, 33 нива на знания. Първите 3 нива са само чираци и бизнесмени. Много от тях са милионери, които въобще нямат идея в какво се забъркват, въобще нямат идея, че богът на масоните е Луцифер. Това знаят със сигурност, знаят над 300 ниво. До 300 ниво не знам точно кои нива знаят това нещо. И изучават, защото това са, пак казвам, нива на знание и просветленост. Също така символите са една много голяма част от техните виждания, тяхната идеология. Така те се разпознават, имат си специално ръкостискане масонско, което може да проучите в Google. И сега ще покажа карта. Има няколко вида масонско ръкостискане и това зависи от степента и нивото на масона. Ето това е най-известното с палец върху, мисля, че средното кокълче. И така се разпознават масоните с просто едно ръкостискане. И те въобще не го крият, особено хората по високите етажи. И сега ще се запитате защо не го крият, защото просто хората са толкова обучени вече да не обръщат внимание на такива неща, че те дори не се крият, те се гордеят с това. И за тях ние сме просто един добитък, който нищо не знае, но това се променя със всеки изминал ден, защото ние разбираме нови и нови неща благодарение на интернет и вече не могат да ни управляват като овце. Исках да ви покажа още една картинка, на която се вижда ясно кралицата и сестра, медицинска сестра. Значи, кралското семейство си има специален медицински екип, които са масонски лекари и сестри и виждате какви значки носят и така нататък. Така се разпознават и това значи, че имат знания, които ние въобще нямаме никаква идея от тях. Това беше, което исках да ви разкажа за краткото време. Харесвайте и споделяйте това видео, ако мислите, че е информативно. Коментирайте и кажете вашето мнение по въпроса. Това е една тема, която аз много отдавна ресърчвам и още не съм много сигурен в много неща. Тук разказах само една малка част от това, което знам и поне в това, което за сега съм сигурен. Абонирайте се за още видеоклипове, напълно безплатно е. YouTube канал в YouTube, скрита истина. Това беше от мен за днес. До следващия път.